когато дойде време на нашата среща, сякаш всичко се преобръща с главата надолу и времето изчезва, литва, няма го. Защото откакто свят светува, преобръща времето и ни праща в други светове. Нали така? Хайде, стига приказки, ами да започваме. Че едни млади хора ще посвирят и ще попеят и няма да можем да се насладим на техните песни и свирни.
моят годеж беше най-хубавия. Брей, че какъв па е бил твоя годеж, че да е па толкова по-хубав от нашите? Имаше голям годеж, имаше и малък годеж. Да, и моите прабаби са имали и голям годеж, и малък годеж. Той е откакто се помня. В наше село на годежа му казваме даване на нишан. На малкия годеж, рода на мъжа ми и моя род се събраха и дадоха съгласието си да се оженим. Сватосаха ни, както си му е реда. Бре, абе, но твоя малък годеж, май не имаше много хора. От страната на мъже и немаше ни един. Кво, ма, да не са бяхте пък ви изкарали? Нямаше ги, защото от техния род е от много далече и докато додат, щеше да е свършил годежа. Аз що ли си спомням, че май много не искаха да дойдат. Искаха, да, искаха, да? Ама не можаха. На малкия ми годеж имаше много сватовници, много роднини. На мъжа ми роднините не трябва да ги има, такъв е реда. Ах, кога аз се годява. Че ти как го помниш, той? Ми, че той има няма 100 години. Кога аз се годявах, си разменихме нишаните. Мама даде моя нишан на тате. Тате го даде на мене, аз го дадох на свекървата. Свекървата го даде на свекъра, свекъра го даде на Петко, мъжа ми. Петко така се разтрепера. От любов, ма, от любов. И изтърва нишана на пода. Помня, нали? Козата ви го изяде. Нишана. И нищо не остана от него. Той е станало, защото не си целунала ни свекъра си, ни свекърва си. А ако го беше сторила, нямаше тъй да стане. На моя годеж всички пиха от бъклицата на мъжа ми, след като си получиха нишаните. Тъй се напиха, че изпопадаха на пода. Така беше. На моя годеж стана голяма веселба. Уж малък годеж, пък цяло село се весели. Голяма веселба стана. На моя годеж, който и да попиташ селото, ще ти каже, че трапезата беше най-голяма. Ама то се разчупи една питка. И като започваха да благославят за здраве, за дълголетие, за плодородие, и за... И зато или беше бремена на годежа? Да, бях... Не! Не съм била трудна, станах аз после. Ей, сестрици, не се препирайте. Я вижте къде сме дошли. Прехвърлили сме планината с нашите приказки. Верно. Да се връщаме назад, че се загубихме тези пусти годежи и годежари. Хайде!
дошли в Откакто свят светува. По-добре е такава музика не сме чували, не сме виждали. Абе, и да не искам да играя, краката ми сами играят. Аз много не разбирам от класации и такива други галимации, обаче съм подочула, че вие сте на първо място в класацията за етномузика на човечеството. Има ли нещо такова? Наистина, формация Жарава 5 пъти в рамките на година и половина беше на първо място в най-голямата платформа за етномузика, която е базирана в Торонто, Канада. Там конкуренцията е между 151 държави и 90 000 групи от цял свят. И ние бяхме топ 40 на първо място. 5 пъти. Всичко е въз основа на гледания и харесвания на зрителите от цял свят. Браво, бе! Гей, сега как... Вие ще ме разплачете от гордост, бе! Ей! Нещо съм подочула, че има и за Русия. Има ли такова нещо, че сте били на първо място във вота на зрителите, а? Наистина, миналата година Жарава беше поканена съвсем официално да участва в най-големия фестивал под открито небе, който е в Русия. Петро Джаз се казва. Имахме честа да имаме 2 концерта там. Бе единствената формация, която направи 2 концерта. На Островски площад, в центъра на Санкт-Петербург, на Невски проспект. Наистина, шестването беше нещо невероятно. Браво! Много сте талантливи, а освен това сте и много красиви. Питаш ли ме дали ме е лесно стрижен? Това ти си знаеш. На мене винаги ми е лесно. Стрима мъжет, че даже и с повече. Я да те видя тебе, хубавица. Искам да гледам на ръка. Ще даваш ли ти? Айде, дай тук. Ау! Голям път те чака, бе, дълъг. Че той като тръгне, Ма ти къде отивате, бе? Ма на много, на високо. При първите отивате. Има ли такова нещо? Времето ще покаже. Ще покаже? Да. Абе, аз на тебе няма да ти гледам, защото някои други работи ще разбери. Не е за пред телевизия. После насаме само. Така. Хем ги знам тия песни. Хем съм ги слушала. Ама някак сега при вас звучат по-новому. А? Как става тая работа? Това е един много интересен въпрос и благодаря ти, че ми го задаваш. Моята концепция, идеята ми е песните, които имат аналог като автентични, аз ги правя като вокално-инструментални пиеси. Не само както традиционния български фолклор песен с отсвир, а при мен става като една цяла пиеса, която си има инструментална част, има си вокална част, музикантите си имат техните сола и певиците, разчупвам и тяхното поведение и начин на звукоизвличане на пеенето. Не е типичното фолклорно пеене. Взимаш ли от някъде така чалъмче? Или само чалъмче от моя опит, където съм обикалял по света. Защото верно съм свирил с доста, да. Браво, бе! Затова човек трябва да ходи, с много хора да се запознае. И да се разглежда и да внимава. Да внимава, да се учи, че и от него после да се учат. Точно така. Ще ни изпеете ли нещо сега? Естествено. Така. Много ви благодаря, че сте мои гости. Нека цяла България да разбере какви красиви и талантливи хора се раждат в нашата земя.
Джоре, ти лудо Джоре, да, ти си лудо Джоре, фанка на вратици, да, фанка на вратици, ти лудо Джоре, да, ти си лудо Джоре. На моя голям годеж всички се договориха за голяма сватба. И какво толкова се договориха? Аз, като си спомням от твоята сватба, кой беше кум, кой беше сват, кой беше свекър, кой свекърва, никой не можеше да разбере. Всички се напиха. После мъжете се избиха, жените заспаха. Моя годеж стана в дома на майка ми и татко ми, в моминския ми дом. Беше неделя, помня, беше празник. На моя годеж дойдоха всичките ни роднини, съседи. От околиите, три околии се събраха. Къщата ни се напълни с народ. Яйце да фърлиш, няма къде да падне. Аз помня. Нали? Да, аз бях на твоя годеж. Всичко беше точно така. Много хора, ма и много останахме гладни и жадни. Какъв беше твоя годеж, бе? Топа нямаше нищо ни за ядене, ни за пиене. Ето и бе се обали, моля ти се. На моя годеж пък моя свекър и свекървата ми подариха
Армаган, голям армаган. Че какъв е той армаган, че не съм го запомнила пък аз? Нанис от Пендари. Верно! Златни. Моя мъж пък ми подари сребърен накит. Бре, тъй като ви слушам, вие много богати ще се изкарате. Ама ти не живееш ли още с мъжа си на последната къщурка, хлупеничката там, на края на селото? Е, там, живе. Аз пък дарих кърпи и чорапи, метнах ги от дясната страна, на дясното рамо на годежарите. Ти гледай нас да не метнеш с тези твои приказки, че ти много неща издума, ама нещо не можем да ти вярваме на всичко. Има свидетели, питайте. На моят годеж се договорихме всички роднини как ще бъде сватбата и така годежа ми приключи. Договориха се за всичко. Кога ще бъде, кои сватове ще дойдат, какви дарове ще донесат. Всичко. Годеж. Ще извиняваш, ама на пазарлък ми прилича. Какъв ще па тоя годеж? Вие да не сте били на пазара. Добре, че не се е развалил годежа, иначе трябваше да връщате всички дарове по хората. Аз кога се годявах, бях много малка. Че ти и сега не си пораснала на акъл никак. Не. Кога се сгодявах, пораснах. Станах голяма. От годежа ми насам, живота ми върви се нагоре. Като напуснах татковата къща, много плаках. Щото вече живота ми тръгна по друг път. Ама аз друга станах. Все си същата. Сторило ти се. Същата си. Така е, живота ни върти, ние не знаем в някой момент даже къде сме. Като се годяваме, сменяме само дрехите. Да, слагаш нанис, годежни кърпи, но сме си същите. Абе, променяме се. Годежа много ни променя. Абе, променен. Нали? Ей, сестриците, и се улисахме в приказки. Забравих. Днес моя мъж правим годишнина от годежа. Верно! Ами да, трябва да се прибирам вкъщи, че сигурно някакъв подарък ми е нагласил. Чудна работа е той ми, живота бе. Дед го живеем, хем го живеем, хем го удумваме от всички страни, хем не можем да го разберем, що става с нас. Ето и беше всичко от нас за вас. Да сте живи и здрави, че пак да се срещнем и пак да си поприказваме и хубава музика да послушаме, щото нали знаете. Откакто свят светува, нас ни е имало и пак ще ни има, докато има такива песни и свирни, докато има такива сладкодумци, ще ни има. Никой не може да ни забрави. Ох, хай да отивам да приготвя обяда, че пак закъснях и моят ще ме гледа накриво. Хайде със здраве, до следващия път!